Гледай сега то как ще го засека. Този, мисля, че ще ми даде да се кача върху него, ама не ми. О, супер кола! Отивам да ги гоня. Аре, Ивака, няма да го шивам сега. Той па изчезва някъде, знаеш, влизам се отдолу. На, трябва да се внимава да не ме докосне. Мале, не виждам нищо! На едно хилци. Не, то да спре да ме допира! Ще умреш, ще умреш, ще умреш на едно хилци. Жив съм за сега. Не, не, допря ме! Брат! Ай пътни, бе! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където аз и монстъра ще се мъчим на трансформиращо сумо. Преди да започнем, ако желаете още такива епизоди, изчупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, днес в стрим канала ще играем GTA 5 Roleplay, както ви обещах, така че може да заповядате, линк към него ще откриете долу в описанието. Нямам точен час за начало, но нещо от сорта на 18.00 ми се върти в главата, така че ще ви очаквам. А сега ви пожелавам приятно гледане. Монстре, с какво започваш? С Rapid GT. Аз съм с Buffalo и мисля да не го сменя. А, това не е на отбори. Мисля да не го сменя. Аз ще го сменя обаче горе. Защото долу пич. Много неща се случват, които не ми харесват. Даже така... някакъв не бори. Ето го шкибидито. Опа, аз убих двама вече. Трябва да се метна. Ама и мене ме блъскат. Здравей. Не виждам. Някой е зад мене от жълтите. Братле, ако ти свирна, дали ще сме приятели? А? Ще сме приятели? Данчо капитана. Защо? Нитрото работи ли назад? Не знам. Черния? Иване, Иване, О, блъсна глама, той отиде на трансформ. Някой е с корума, между другото, сменям се. Аз трябва да го сменя също. Този камион е добре, но не за сега. Аз умрях май. Аз май умрях. Тя го направиха, бе, тя се самоубиха. Монстре! Брат, аз се мислех, че този ще посмее да ме удари. Защо? Толкова ли искаш да ме убиеш? Вай, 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 братленце, смяна, смяна, моля ти се, моля ти се, смени ме, моля ти се. Как си жив, бе, с това? Не знам, Реджина. Да, гонят те са супер, коли, мъртъв си. А, не, не те гонят. Гонят ме. Трансформация, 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 спешно, спешно, спешно. Добре, имам малко скорост, но пак съм лек. Имаш малко скорост, но пак си лек. Много да е интересно. Еми да, ако ме ударят, ще излетя. О, има някой с бубчист камион. Аре бе, игра! Обичай ме! Не работи така. Ако работеше, до сега всеки клип да е станал за 15 минути. Ох. Спайдър е бърз, ама и той не го знам колко е тежък. Спайдър е... Гери сега! Айде, скочи. Добре, този е с по-лоша кола. Я да гледаме баско. Ишибай го! Давай благо! Давай благо! Къде се намериха толкова кирчета? Не знам! Вай, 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 вай. Смяна. Не, не го сменяй го, пак ли си? Дабъл ти. От Спайдър на едно от най-лошите неща. Няма да победя тирове с това нещо. А, я чакай, ще се върна. Там отива Формула. И Торус. Да, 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 да. Ела ми Торус. Но Торус, между другото, мисля, че той ме уби. Сисо. Не, не беше ме. Не знам. Гледай какво става тука. Наби му го отзад. На който иде? И на двамата. Айде. Леле, брат. Майко! Читам. Читата е доста добре. Ще остана с нея до края. Ако не ти хванат страната. Ще остана с нея до края и ще се надявам да успея да се промуша накрая точно. Еми, не знам как се промушиш под формула. Но формулата е лека. Може би можеш. И читата ще е лека. Направя рампа. Озоната е долу. Дай му рампата. Няма да има рампа. Ей, си, е, си с туризмо. Оцелях ли?
Оцелях. Оцеля. Скочи. Давай сега. А, стой му в задницата просто. А, така, перфектно. Така. Опа, Торуса е много зле направен. В смисъл, трябва да много му направиш рампа. Не знам защо не ти дава. Как па толкова да е нисък? Въпросът е, че сега наистина просто ще те избута със задницата. Е, нямаше какво да направя, нямаше какво да направя, брат. 300 кила буца, брат. Маглери, направих доста добри убийства. Перфектно начало. За загрявка. Какво по-хубо може да ни се случи в тези студени дни от Top Gaming слушалки и вкусен чипс? Logitech G435 заедно с Pringles и неговите различни вкусове биха ми помогнали да направя всяко гейминг изживяване страхотно. От една страна бежичата технология Lightspeed, която ни дава до 18 часа живот на батерията и до 10 метра надежна бежична връзка. А от друга страна Pringles, който е перфектен по време на игра, защото не е мазен и не оставя мазно по пръстите. А най-якото е, че парченцата излизат цели. Честно казано, бих прекарал цял ден пред компютъра по този начин. Добре. Научих се урока, повече никога не вярвай на колата си. А! Да, после защо ме е страх да се бия? Пич, нямаше никаква лойка това да е стана. Аз се страхувам и от уменията си, не само Рейнджер. От колата. Монстре. Пих Юлиан отново. Не, трябва следващия път да го пощадя. Смисъл, втория рунд подред. Сега ще ме усъкатят, леле! Добре, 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 оцелях. Убихме го, а не, да, падна. Смяна. Отивам да го сменя и аз. Ей, сега ги съсипах всичките! О, и двамата, и двамата! В смисъл, аз съм по-малко, да, но и аз съм големчак. Добре, давай да си за мен надолу. Не, виж, тук има още за изчистване, чакай малко. Да, ма тук. Убих и наша ни, бе. Монстре, ти ще убиеш и мене, братле! Тия бързите... Не знам, не мога... Няма да можем да ги настигнем. Трябва да се бием с по-големички. Да, ги заобиколим, ето. Ето. Давай. Айде, дигай купелицата. Давай, айде. Добре. Е, казах ти, че ще го хвана. Айде, давай надолу. Добре, идвам. Тя ще ги зарежа. Добре, мислиш ли, че ще дойде за нас? Утрепаха ме. Не. Револтър. Така ще бутна, за да ти помогна. Завъртиме. Чакай, не мога да те завъртя. Ако те завъртя, ще умреш. Давай. Добре, готово. Давай револтъра да утрепем. Може се опитам да го убия зеления. Револтъра трябва да изкараме. Давай, чистиги. Аре, двамата! Найс! Долу! Братчето ми! Не ми даре нито един кил. А, добре, взех един кил. Е, този има спирачки с богатство. Добре, давай да си за мен надолу сега. Добре. Чакай. Тя вече наистина са твърде бързи за нас. Да, тия бързичките не трябва да ги гоним. Аз излизам на синята част. Аз съм малко бавен. Ивака ще се пробва да ме... Ще ме биеш ли? Аз ти усейка, бе, чакай малко. Не, смениха, бе. Ей. Не се усетих. А, монстре! Айде, рапсодито. Трябва да го бутнеш. А, той се опитва да ме убие ли, бе? О. Лошо, трябва да си бъде в смяната. Аз го отрепах. Пишат ми в чата, не го би! Смени ме! О, Комет Сафари, още по-добър преди. Мистър доктор. Идвам. Чакай. Ръжко. Давай! Ало! Чакай! О, уцелях! И той отрепах го. Оп, и той умря. Го този. Не! Е. Успех ти пожелавам. Умрях. Ще се справя. Ще победя за теб, ще избия всички на този свят! Теб, докторе, ще те гръмна! Килстрик! Те червените много живи бяха, между другото. Смисъл, да, а това на... човек... най-долу ли е? На червеното е по принцип зоната. А, добре. Защото да знам дали да слизам. Така. Къде е? Оцеля ли? Оцеля. На червеното казваш. Леле, чакай, че аз нямам... Мъртъв. Може да ми кажеш по-рано по принцип, че този идва. Не гледах. Бай, те всички мене са си харесали. Не мога да ти помогна. Брат. Като не съм сред живите. Сега ще ми... Мали...
Няма. Трансформърс! Трансформърс, моля ти се, няма не! Няма Трансформърс. Опита се. Бъгнаха ме, брат. Виж, ако беше наистина Optimus Prime, щеше да го фърлиш просто. Ама, не става. 6 кила, 6 кила, ямей. Браво, браво. Ох, айде на таратайките. Аз съм с Йосемити. Виж сега, ако бях на състезание, ще аз съм мега доволен, ама. не пак Грейнджър. Аз съм властелина на Грейнджърите, аз направо слизам. Слизай надолу, слизай надолу, дай да се махаме, че тук много народ. Чакай, ще мятам. То спък. Гей да не умреш. Няма, няма, по-бързо да сляза просто, няма смисъл да се бавя. Така, стой тук! Самотията! Не, колко е хубаво да си самотен, виж да, назад, не му дай да се обръща. Кавалкейт! Мале, пратих го за захар. Чакай, чакай, и мере, о! Не, Мил, мисля, че е Мил. Е, много мислиш. Чакай. Той бе. Оп! Давай! Айде! Браво бе! Ще оцеля ли, ще оцеля ли? Той е гръмна. Не, оцеля. Е, как оцеля бе? А, това е Иво, той е добър човек, айде няма да те убивам. Айде няма да те убивам. Защото ми ви биткаш, за сега няма. Айде бе, къде сте хора? Врагове, падайте! Един зелен! Фусейка само добри неща получава. Тайлър! Ела Тайлър чу да убием. Не мога Тайлър да дойда, защото съм още там, където бях предния път. Като ме изостави. А така, прецакали се, лети, лети! Не мога да помогна на нашия. Мога само... Е, нямам думи, брат, ама на мене така, ако ми направят лети, лети, няма да кацна там. Брат, знаеш кой, наистина, Фюсейк. Брат, това беше малумно. Това беше малумно, наистина малумно, защо? Умрям, монстра. Първото, че си мисля, че Фюсейка сме приятели и няма да ме пипне. Получава само супер коли. Тука няма приятели. Има, Ивчо. Ей. Иво седи с мотора до мене и ми битка. Не, с мотора! Той се самоубив, Йосейка! Оцеля! Не се брат, защо? Оцеля, ама бах ти мълното. В смисъл, защо... Който да, дори да се опитате да сме приятели, убивам ви, да знаете. Франкенштайн срещу това! Срещу полицейска кола. Така. Аре бе, господин полицай, Франкенштайн ще те изяде. Нямам, той се разкара. Смяна. А така. Моторетка. И сега какво да я правя тази моторетка? А, той Фюсейка ще го убие. Оп, и то сега ще оцеле, нали? А, умря. Къде отиде, бе? Нагоре се качи. Нашия строфи трък! Курума! Раптор! Безобразие! О, то с курумата хвана, или ме направо ще ме изнасили, чакай малко. Брат, аз играя много пасивно, то ми дава само букуци. Опитах се да се бия с Франкенштайн клад, благо. Е, си умрях. А, добре. Не ми е. Пропуснаме, пропуснаме. Примо! Ще ставам такси в дупница, брат. Кво да кажа? А, последни секунди, между другото. Знаеш какво? Чакай, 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 чакай. Последен трансформ, това е. Сега или никога. Не бъди букук. Моля те. Ей, тук, ей, тъй. Ще умрем с Вирго. Еми, брат, аз мисля да скоча в последната секунда отгоре, не знам. То няма какво да направя. Да те гледам. Пате, имаш време да смениш още един път. Няма, то изтече. Имаш. То изтече. А, то изтече. Мисля да скоча от тука. Ето и да скочиш, няма да направиш абсолютно нищо. Да, нали? Но просто ако скоча отгоре, имам шанс да оцеля повече. Ле, има тирове! 3, 2, 1. Бум върху нашия! Хай, момент! Леле! Си... Нашия те спаси. Браво, училище на автобус! Така да е, затворнически. Къде е моя училище на автобус? Когато ми... Иване! Айде, е, аз... беше грешка. Изсъхнах. Неговият те спаси този път. Вай! Брат, за първи път се... автобусът. Какво да направя? Аз съм мекотело! Не си мекотело, ръбесто мекотело си. Да. Брат, аз ще го убия то! Аз го убих! Убиха ти автобуса, джиджи, загубихме. Този се подпали! Помощ! Мале, Василия, ще те взриви, ще...
Да, няма. Силен тип е демичка да гръмне. О, не, този знае какво прави. Чакай. Василе, просто са те качили двама не. Големци и си аут. Убих го! Но другия не мога. Няма, борих се за зъби и ногти. Тъкът мечката нападна. Ама виж, оцелях до последно. Последният войн бях. Между другото, пейоти днес не съм получавал, така че възможността не е малка. Хайде да видим. Ако получа пейоти, наистина ще лефна просто. Е, не слушва. Добре, не е пейоти. О, аз съм с по-лошо от пейоти дори. Ама гонижо е. Някой трябва да ми помогне да ме спаси. Някакъв да бъде с букокчийски камион. Моля, трябва да стигна до другият край жив. Оле-ле, сблъсък. Добре, кмета нищо не му стана. Здравей, братленце, следвай ме, ако искаш да те пазя. Леле, разкарайте се от мен! Засилила се Баба Яга! Баба Яга няма да оцелее. Помощ, Баба помощ! Баба Яга няма да се засилва. Помощ, братле! Моля ти се! Тук станаха битките. А така! Давайте! Бой червени! Леле! Вай. Как се шибаме? Аз отивам на кино! При Лилуи Стич! Приеме, удръж, а така, нямаш, браво, да моя армия! Браво! Оле, нашия получи нещо прекрасно! Леле, нашия получи нещо прекрасно. Моя, защо се самоуби... Да, аз като имам от моят отбор някой с буковчийския камион се самоубива, брат. Така. Оле, има 100 кейт, между другото. Аз бях със сърфър до сега и оцелях, направих цяла права. Сега съм с Глендейл. Остава да го... Оле, Гардиан. А, маги. Добре, няма да те шива. Леле, то няма как му върза... Този сам се забивне. Никакъв шанс. Ще го ударя тоя челно, защото съм машина. Айде, маги, живей си там, опитвай се поне да живееш, че като те гледам какво те правят, май само опит. Оле, щяхме да се смажем. Така, моля ти се, защо на мен не ми даде Гардиан? Вече къде си? Да, знам, Уиндзор. Ти го плана. Да се шивам ли с Гардиана? Ай. Ще ти помогна! Дай да убием Гардиана! Дай да убием Гардиана! Не, аз ще умра, махам се. Чао. И твой ще ме убие. Монстре, помогни ми! Не мога, аз се махам, аз ще гръмна, ако добре. Да още някакви. Той ме остави. Да, ще ме убие, помощ. Те ми взеха поправката. Айде. Знаеш какво, аз ще тръгна към 100 кейда, 100 кейда. Че нещо ми би битката. А! Вай. Те всички са... Аз не мога да го мръдна. Приятелски камен! Успях. Оцеля ли? О, сега какво ще се случи? Какво взе? Нищо не съм сменял. Взех поправка. Този обаче твой сега ще замине. Ти ли беше този жълтия? Пича с форма на ракета го пратих в космоса. Айде. А, ще ги били дойдат. Тига с тия гадни работи, бе. Ушенцето ме сърби, бе, брат. Е, че ти върза, че е... Абе, той е вашия, защо е с такова добро нещо? Пич, половината ми отбор се самоуби. Там са с те много добри неща. Живите. То сте двама, всъщност. Да, това ще я да кажа. Виж какво получавам! Аз май обрях. Не. Само ще те чукна, за да се направим, че не те защитавам. Само ще ме чукнеш. Ей, сега ще чукна аз тебе обаче. За финал ще те запазя тебе. Сладур. Оле, камиона. Скибидито се е сменил. Не он чуло. Я да видим какво ще получа аз. Неква кола... Севестра ли беше? Май ще остана с това до края. Хайде удариме, де. Хайде, де. Оле-ле. Еми, джи-джи. Чакам за още една смяна. Аз не съм убил никой, тука се боря за оцеляване само. Бах ти жалкото човек! Къде беше това? Нямаше го на картата ми. Монстър, какво направи, братле? Ми някакъв тапанар ме изкампи, брат. Седях си на смяната и чакадах и той се появи от нищото. Милото монстърче. Аз сега. Обаче... Половината ми бибиткат и не искат да се бутат с мен. Другата половина ме таргетат. Кво да правя аз? Две. Едно. Мъртъв си, бе. Кой спечели нашите? Айде, бе! Браво. Ще спечелихте. Невероятно. Дреми на газа. Фаджо. С Фаджо ли почваш? Пате, започвам с Фаджо. Кво искаш от мене? Искаш ли да те усъкатя? Не ми трябва, аз съм вече усъкатен. Милия той. Така. Къде има трансформ? Къде има... Аз защо се качих тука? Лендстолкър? С кой ще се бия?
Благо. Ти си шибано копаленце. Идвам отгоре, out of nowhere. Братан, Силе, е първи кил. Помощ. Оле, добре, че да, бе, да е такова. Ти се опита да ме убиеш. А, не. Не, въобще не. Не, моля ти се, моля ти се. Не, имай милост, моля ти се. Фаджил съм, моля ти се. Моля ти се. Искам ли да те убия? Не, моля ти се. Имай милост. Помоли се още някой. Милото Фаджил монстър, моля ти се. Остави ме, моля ти се, искам да оцелея. Моля ти се, моля ти се. Брат, добре, махам се. Ей, сега ми ела. Не ми идвай, защото ще те оттрепам. Знам за това, само се те изпреваря, защото искам да ходя насам. Зоната най-долу ли беше? Да, беше ти кажа аз на тебе с това нещо. Така. Чакай, слизаме надолу. Туп-туруп-туруп. Това се, в момента, който получа нещо, което не е това, ще те убия. Така ли? И вече без милост. Я. Наблюдавам тази мечка. Дебна я. Само трябва да еволюирам достатъчно за да я убия. Еволюираш покемон малък. Ела те ми сва дори. Е, не защо. Реджина, яга ти еволюцията. Маре, мокни, че ще тя... Аз деволюирах. Де еволюира, да. Чакай, Василий, искам да направя нещо. Стой. Върни се назад, дай назад. Чакай. Парагона. Добре, ама искам да направя нещо, върни се. Отиди, чакай, трябва да оттрепам. Върни се, брат. Отиди на синьото. Към... Кой се самоби? Към смяната, към смяната. Чакай. Пичо ти, ще ме убият. Млъкни, че наистина ще ме убият. Ай ти малък! Ей, монстре, какво правиш? Ела да убием! Не, направи това, направи това, което ти казах. Искаш да те смачкам? Направи това, което ти казах. Кое? Да. За смяната. Не, ще ми се качиш отгоре ли? Добре, остани там! Върху кон... На конче ли искаш да ми се качиш? Ой, като на... Чакай! Изпуснах го, давай! Дай по парагона! Дето мога да го мръдна с моето нещо лекичко ли? Тропус ли си? Тропус съм. Добре, хванах му го въгъла? Имам план. Смени се! Аааа, само ние сме! Кво взе? Леле, конкуренция! Дуру! А, само какво прави? Да то трепам ли сега? Исках съвет да отгоре. Да! Смачкай! Чакай! Дай, бутай! Айде, и сега? Добре, се качвам горе, за да имам шанс да направя нещо. Добре. Няма шанс да направиш. Това трябва да го сменя веднага. 10 секунди за смяната. Няма да влезеш. Позе. Не, ти ще правиш бълбук с мене. Сега ще ти измислим план на тебе. Какъв план ще ми измислиш? Ще се качиш отгоре ли, бе, Садур? Ай, качи ми се на конче. Може да те пощадя. Така ще стой. Кво направи? Не хвати му, ще някаква скапа на кего. Монстър е. Това е твоят край. Гляши ме как ще победя. Така. Дай ми само малко шанс ми дай. Добре, давам ти. Съжалявам. Не дей. Аз нищо не правя, брат, пуснал съм си ръцете. Не дей, стой малко. Я дръпни малко настрани. Няма пък. Дай малко настрани. Съвсем малко настрани, дай. Не знам къде ми е двигател, аз ще гръмна. Брат. Аз обаче знам къде е моя. Аз наистина ще гръмна. Добре, ти гръмна. Там не ми е двигателя, защо гръмнах? Не знам. Yes, бе! Удри! Да, не бях сменил буковчиска кръм. Пак щях да умръде, даже по-лесно сигурно, ама... Ще получиш... контейнер. Да, друг получи самосвала, не аз. Не съм, всички получиха супер неща. И двамата получиха коли, които са за лейт гейма. GG. Аз с моето сабре турбо мога да... Аре. Си въртя тук задницата. Приятелю. Ела. Монстър, изключи ми на битка. Леле! Ще се сменя колата тогава. Здравей. Мони. Ела. Монстър е най-горе съм. С 100 кейт ли си?
Бях. Умря. Не, още не. Добре. Следя. Чакай, не, не, да, умрях. А пред така се претърколих по такъв дебилен малумен начин играта. Войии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 ii Майко. Това не се играе. Аре някой да ми дойде. Бе, дай ми супер кола. Добра. По-добра от всички останали. Писна ми вече. Айде бе, балканец, цела да се бием. Аз няма да се мина до края, не ме интересува, ще ги смачкам. Има АПЦ, то ще ме смачка мене. АПЦ-то, леле. Тоя. Я да те видя, какво караш ти. Вау. Той се опитва да ми направи нещо, ама уви нещо не му се получава. Първа издрива кола, братчето ми. А кой добър поред бодрет камиот. Стокейда между другото една шиталото нещо на планетата, безполезен. Да, да, Стокейда е безполезен, ама АПЦ-то ще ме смачка, братле. Какво? Да, смени се. Е. Той няма да смени АПЦ-то до края. Трябва да се надяваш да получиш джунче. Или Insurgent. Елиджи няма да помогне. Е, за тия двамата ще помогне. Да. Правиш, бе! Слизам! Нищо ми няма напредница, цялата си е! Да, бе, да. Седа на срок те ще имам. Здравей, маги! Малки тайни. Вкусна супичка на маги. А, не, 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 махай се от тука, маги! Браво се едно в едно срещу този конфукси. Е, не има още един. Не знам, той не, не е валиден. Той ще ето се убият в него, виж го поправи. И за малко, брат! Той не го очакваше, следващия да, път. Да, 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 да. О, чакай. Аре, дай ми нещо, бе. Аре, бе. Адмирал! Ужас. Ми... Последна... Последни две трансформации. Надежда. Моля ти се, дай ми го на 20 секунда, чине, че няма да има трансформация. Ще получиш мотор, както аз получавам. Няма, това е последна трансформация. Даре мотор. Такси! От адмирал на такси, братчето. От адмирал на такси. Таксито е по-малебрен от адмирала. И какво като ще умрем? Всички ще умрем! Слизай долу, ти трябва да си този, който ще го поеме, като той скочи върху тебе, защото ако ти скочиш върху него, явно направиш нищо, ето е долу. Джи. Ауч. Ауч. Еми... Уау, каже, ти... Това беше много умно решение. Така. Айде! И знаеш, че нямаш абсолютно никакъв шанс. Нали знаеш, че аз съм смело, момче? Даже и другия, ако успее да стигне до зоната, ще те смаже. Ама няма да успее. Няма време. Горкия. Аре бе! Горкия. Как ти ще има просто? Ти дори, това дори не беше битка, това беше клане. Айде, монстър, аз съм с BMX, не знам ти с какво си. Някакво планинско. Ние ще стигнем ли изобщо до трансформа? Пич! Дай, зави. Зави насам. Ами аз скача отгоре другата. Аз щях да се самоубия без дискам. Видях. Защото не си бях приготвил клавишите за натискане. А, левкам. То се самоубия. Падах по лице. Оп. О, братле, сега кора те правя. А? О, а еде колелото долу. Трябва да се научите да карате колила. Аз съм свикнал на BMX-а и това се кара по съвсем различен начин, човек, и не мога да... Ай, получих моторет каз. А бях пред смяната между другото, аз затова се ме... Да, да, викам, да, да, да. Видях, направо нямам думи. Направо ням... Оле, ле... Добре, това, защо е получил лошия такова нещо, бе? Виж го какво кара. Да, да, кажи ми как да го убия. Кажи ми как да го убия. Ето ти как, да. Лефтни. О, той го закачих някакво във въздуха. Заслужаваш да лефнеш. Тос пък. По-скоро аз заслужавам ти да лефнеш, защото аз няма да получа никога такова. Ти заслужаваш аз да лефна. Чакай. Бах ти. А, лефкай. Някой падна. Къде има хора?
червенушко нагоре и един зеленушко нагоре. Едно в едно в едно. Чакам някой да... Те се самоубиха? Гони, гони, гони. Той е горе, как да го гоня? Чакай. Ето го, ето го. Лошо. Битката, битката на магито срещу Васко. Битката, битката на магито ще го смачкаме. Аре бе, брат. Еми опитам се с гумите да го натискам, ама. Дай назад. Чакай, че ще ме... Ти глупав ли си, защо даваш напред? Задец, искам да го... Да, знам, искам да го... Така... Е, не, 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 не. Гони, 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 не му дай смяна. Давай, давай, ще се... Ти, мини през дупката веднъж, няма да стане нищо. През коя дупка? Е, по ръба. Оф, избяга, изя! Са, еми аз си легна да преспя. Айде, челен сблъсък! Ако си мъж! Тя е жена, нали знаеш? Не знам. Няколко пъти май си го написал. Мале, чакай, че щях да се самоубия. А така, точно на гумите, точно на гумите, стой. Да, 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 да. Е, пак си взе обаче поправката. Де ще е рано за поправка. О, това беше добър удар. Нейна страна. Маги, малки супички. Маги трябва да осъзнае, че трябва да ти хване едната предна гума. Маги не трябва да осъзнава нищо, че... Ей, браво. Браво на магите. Едно и възмете го забуде. От първата световна още. Не, аз съм с такова. Айде. Монстър е, бързо. Бързо. Цъкни капсулка, бе. Та, бе, цъкнах. Балкан турист. Давай, давай, давай. Леле, няма да стигнем. Монстър е, умираме. Монстър е, ще умрем. Стигнахме, стигнахме. Те другите са с брусус. Върли, въй, въй. Семиноле. Трябва да ме изчакаш. Трябва да ме пазиш. Не се шикувам, пази ме. Аре бе, дърт. С какво си? Аз от дърта колело на дърта кола. Така, ела тук горе. Двигател. Намали. Да не ме изшиваш. Ела да се преобразим. Айде, отборна смяна. Обърках си бутона. О, стокейт. Окей, аз останам с това до края. Чак, ела, ела, ела. Монстра, май се самоубиш. Ще се самоубиш, ще забрави, че вали, брат. Скачам, скачам върху Алекс. А той падна вече. Идвам и аз. А... Дай този от нас. О, пропадна? Е, е, изкара го тригълник. Трансформира го. Мъртъв е, мъртъв е, мъртъв е. Давай, давай, давай. Е, ай, накрая да убия нещо. Сякай да не се самоубиш. Ела ми го изкарай тоя. Някой трябва да ми го изкара. Мисля, че го убих. Убих ли го? Убих. Не знам. Мисля, че трябва да... Да, идвам. Е, как да... Знаеш какво, трансформирам се. Няма да го лепа, чакам. Лепка, майка ти мръсна! То се самоуби! Брат, не знаеш, че няма зона такова по... кръст отдолу. Мислиш, че отдолу има кръст. Ти си самоуби. Не съм се. Да бе, не си се. Този убих ли го? Убих го! А това не си Борито. Ти, чакай малко. Борито, аз го убих тоя, аз го убих тоя. Меса, как ти да се мога, бе? Искам да играя, не да кампя. Не искам да кампя. Искам да не искам, ама... се гоня с някоя. Те просто седят и чакаят нещо. Жълтурко, къде е Жълтурко? Охо, SK1, SK1. Качи се нагоре. Не, той слиза надолу. Къде е, бе? Брат, той си лети! Е... Добре, трябва да го настигна. Къде си, бе? Благо се самоуби почти. Това той ли е? Той е отгоре, над тебе. А, оф, еми аз си мислях, че е надолу. Чуя се да сменя ли този SK1? Ай, няма. Let's get out to business. Мале, ама защо вали, бе, брат? Нивака умря. О, едно в едно. С какво е той? Какво правиш, бе, влезе в шибания тунел и отиди при него. Не знам къде е! Горе! Горе! Тунел! Дай, той си дойде сам, защото ти си явно... Брикейт. Еми...
Май ще го убием. Бурсук. Сега ще ме убием. Не, няма. А не, той е с лека кола, не може. Няма да те убием. Добре, GG. GG, благо! Ще станеш Бординга. На... 3, 2, 1. Благунчо. А така. И сега какво правиш, моето патенце? Той ще ме убие. Моля, моля, моля. Не, толкова немощно не може да е това наистина. Брат, стига бе! Загубих вече една такава битка. Не. Не, няма да загубиш, твърде си тежък. Няма да... Момента, който намериш сцепление си... Течеш. Да. Ей сега. Няма! А, как те шиба? Заклещите. Заклещи ме, не мога. Добре, тоя път ще отсъде до края, няма да се шибам да се бута, да, за да правя нещо. И така, мисля, че стана доста добър епизод, надявам се и на вас да ви е харесал. Ако е така, щупете, оставете по един лайк и коментар, да. Доста сбъркано го казах, живи и здрави. Надявам се да сте се забавлявали и благодаря ви, че гледахте. Ще се видим утре. Чао, чао!